Неуспешно паса е пресечен от Якоб Пьотровски. Диого Барбоса фаулиран ли от Руан Секло? Отговорът е да. Или не, всъщност маркирано е нарушение на Диого Барбоса и жълт картон за дефанзивния полузащитник на Ботев Враца. Първоначално ми се стори, че има нарушение срещу Диого Барбоса, в крайна сметка обаче фаул е бил на португалския дефанзивен полузащитник на Врачани. Втори жълт картон в рамките на първия четвърт час. Опасно влизане от Диого Барбоса в краката на Кайо Видал. Бутоните на Барбоса попаднаха в лявото коляно на Кайо Видал. Нямаше пък преди това съприкосновение между Руан Секло и Диого Барбоса. Също нещо, което е важно да отбележим. Осъзна Барбоса, че е на път да загуби топката пред собственото си наказателно поле. В крайна сметка това се и случи. Наложи се медицински екип на Лудогорец да проверява състоянието на Кайо Видал. Със сигурност доста неприятен момент за бразилеца. А пък сега Георги Гинчев ще се отправи към монитора край терена на така нареченото on-field review, за да провери дали това нарушение на Диого Барбоса не е за директен червен картон. Да видим какво ще прецени Георги Гинчев и дали ще промени първоначалното си решение. Посъветван от Волен Чинков и Стоян Арсов да провери ситуацията, пък за Ботев Враца може да стане още по-неприятно. Освен с гол пасив, тима може да се озове и с човек по-малко. Жълтия картон на Диого Барбоса е отменен. Директен червен картон за португалския дефанзивен полузащитник за влизането срещу Кайо Видал, което видяхме на няколко пъти. Ботев Враца ще трябва около 75 минути да играе с човек по-малко срещу Лудогорец след директния червен картон на Диого Барбоса.